Ново проучване на Американската сърдечна асоциация потвърди, че отглеждането на домашен любимец намалява риска от сърдечни заболявания. Предишни проучвания също потвърждаваха, че собствениците на домашни любимци имат по-ниско кръвно налягане, нива на холестерол, стрес и честота на затлъстяване. Според проучване сред 52 души, собствениците на кучета достигат препоръчителните нива на физическа активност с 54% повече от останалите хора. Това е факт. Но има надежда. Ако мислите какво да правите в свободното си време, помислете за любов между вас и вашето куче. Домашните любимци са не само добри приятели, но и подобряват здравето на сърцето, а вие живеете по-дълго и по-щастливо.